Заповядайте отново с въпросите, които ни изпращате. Един много интересен въпрос изпраща Велизар Николов, който се интересува заплатата от около 100 милиона, за която се говори, че би трябвало да получава Едиен Нюи в следващите години. Откъде ще идва? Ще идва ли от бюджета на отбора? Ако идва оттам, това означава, че ще коства твърде много ресурси за развойна дейност на отбора, а пък ако не идва оттам, то това може би било едно нечестно предимство от страна на един скучащ милиардер, който има наистина страшно много пари, може да си позволи да ангажира хора и да получи едно не съвсем коректно предимство пред останалите. Значи правилата в момента за бюджетния таван постановяват, че 4 души от ръководния състав, включително пилоти в повечето случаи, получават пари, които са извън бюджетния лимит. Ако говорим за пилоти като Верстапен или като Льюис Хамилтън, които получават по 50 милиона на година, техните пари също не са част от бюджетното ограничение за работата на отбора. В случая с Нюи става дума за съвсем различна позиция. Нюи реално ще бъде по-скоро в ролята на съветник официално, технически на екипа. Естествено, че неговото заплащане изобщо няма да подлежи на клаузите, свързани с бюджетните ограничения. Освен това, Нюи е съдружник в отбора на Астън Мартин. Т.е. той ще може да получава дивиденти от евентуалната печалба. По съвсем различен начин ще се формира неговото заплащане в работата му с отбора на Астън Мартин. Сега, дали това е честно или нечестно, много трудно е да се каже. Естествено, че има много различни гледни точки изобщо към изключването на един вид четирите най-големи заплати от бюджетното ограничение. Защото по същия начин, нали, може да се коментира и заплащането на пилотите, трансферите на топ специалистите, на топ инженерите в отбора, заплащането на шефовете на отбори. В предходния брой на списанието ни, на електронното ни списание, имаше една много интересна статия за това кой от шефовете на отбори във Формула 1 какви пари получава. Защото те са в различна позиция с различни приходи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.